Две балкански титли спечелиха състезателите на тайкондо клуба в Густа на провелото се в Дупница балканско първенство за юноши. Възпитаниците на Георги Господинов извоюваха два златни, два сребърни и два бронзови медала. Даниел Ладжев и Павел Бояджиев дублираха балканските си титли от миналата година. Със сребро се окичиха Валентин Желев и Симеон Атанасов, а Владимир Ганчев и Стефан Колев спечелиха бронзови медали. При девойките много добре се представиха Диана Иванова и Десислава Червенкова.